Казваш ли си често: ами такава съм си или такъв съм си? Ето защо тези думи те блокират. На пръв поглед това изречение звучи като приемане и не носи някакво облегчение. Сякаш с него се обясняваме защо нещо не се случва или защо не се справяме така, както ни се иска. Истината е, че така просто ни е по-удобно. Но всъщност закотвяме състоянието, в което сме и си внушаваме, че от тук нататък няма как да променим нищо, дори когато това състояние има своите ясни негативни последствия. Това е директна команда към нашето подсъзнание как планираме да продължим нататък. И ако искаш промяна, не е нужно да се насилваш или да си казваш нещо, в което не вярваш. Достатъчно е следващия път, когато си помислиш такава или такъв съм си, да не го изричаш, а да го замениш с нещо по-добро за теб. Например, можеш да кажеш: в момента се държа така, но може да бъде и по друг начин. Или още не знам как, но ще намеря начин да е различно. Тези думи не решават проблема в момента, но отварят място за движение в живота ти. И точно от това движение започва всяка промяна. Не от перфектните решения, а от думите, с които спираш да се заключваш.